Какво искам да кажа най-важното, което има и отношение към филма? Добре е човек да отделя повече време, за да остава насаме със себе си, за да разбере какво всъщност иска. Понякога ние тръгваме да следваме някакъв път. Хората обикновено искат материални Не, блага. не, не. Искат материални блага и се стига до там, че на 40 години преживяват някаква криза, защото имат всичко, за което мечтаят, но Или нямат. нищо. Не, не, няма значение или нищо, но се чувстват празни. И се чудят какво още ако направят. И тогава, нали, стават абсурдите. Разводи, смяна на работа, крах И на това пак е кариерата и въпрос така на нататък. ценности. Ама да, защото те са приели ценности, които не са в синхрон с тях самите. Те са си казали: моите родители след А са правили Б, което е довело до В. Нали Такъв е така? живот, така Само, че устроен това се В, само, живота, че това В тях света. не ги устройва. Да, и количеството на хората, които определят себе си като щастливи, в така наречените бедни държави е процентно по-голямо, отколкото самоопределилите се щастливи в богатите общества. Пак е А защо статистика. ние българите се определяме като нещастни? За това ще говорим след една песен. Телефоните ще ги отворим. 960-1903, 960-1904, уважаеми слушатели, пишете ни на нашия скайп адрес, Нощен хоризонт. Разговорът ще продължи. Стилиан Иванов е в студиото на Нощен хоризонт, уважаеми слушатели, за да представи завършения си вече филм Дервишите мистиците на изтока. Но, както винаги с него, темата се разгръща в Всякакви посоки. космически посоки. Стигнахме до това ние с него да разсъждаваме какво всъщност е любовта. Имаме слушател на телефона, обаче може би той има отговор на този въпрос. Добра нощ! Нощ, госпожо Георгиева, добра нощ на екипа и госта в студиото и седмичните радиослушатели. Еми, любовта е султа на живота. И мисля, че когато, да кажем, не е нещо обременено с някакви задни мисли и така нали, придобивки, тогава тя съществува и е вечна. А намеси ли се интереса, да викат клати феса, тогава вече нищо не става от тази Както работа. каза Стелия, не сделка. Да, а Да. пък за тези бедни народи, индийски и така нататък, това е така една мантра, която проповядва раз години и това е за да не се бунтуват тези така на малки хора, Не, не, които така е се добре някой ден, изживяват ако от имате това нещо. възможност да Не, отидете пожелавам ви от сърце, ако действително, може да. да стигнете в Индия, но Аз да също имате съм. време да обиколите и да видите обикновени хора, не да посетите Тадж Ясно, Махал, например. дават им малко, което да кажем, примерно, е необходимо. Никой Не, не, нищо не има им една дава, разберете максима. ме. Богат е този човек, който не този, който има това, което иска, а този, който иска това, което Което има. има. И максимата мисля, че е хилядолетна и имам доста сила и в нея, затова и оцеляла през годините. Това, че ние сме станали прекалени консуматори, не нашето, но поколението след нас ще го усети на гърба си, защото дори глобално да погледнем и малко по-географски на нещата, това, което се случва с планетата, са знаци, че ресурса е на изчерпване. Не можем ние хората на европейския континент да изхвърляме храна, да живеем в охолство, а същевременно други хора в други точки на планетата да нямат електричество, да не си дояждат. Разберете, че стойността на нашия живот е абсолютно равна на техния. Не Да. бива да смятаме, че сме нещо повече от тях. Нашето консуматорско общество взима връх и мисля, че отдавна сме прекалили. И води просто до разлагане, И нещо, за разложение. което много ме критикуват мои приятели по повод това, което се случи с бреговете на Източна Америка, не се притеснявам да го кажа в национален ефир. Ами нека да не забравяме, че Съединените американски щати са една от малкото държави, не подписали споразумението в Киото, именно което споразумение цели ограничението на емисиите, водещи до Да. парников ефект. Не може едно общество, което живее в охолство и злоупотребява и изнасилва природата, да си мисли, че недосегаемо именно за природните стихии. Природата намира начин да постави всеки на мястото си. И слава Богу. Всъщност, винаги, когато се случи бедствие, хората казват: Господи, какво сгрешихме, Господ ни Много, наказва. много, да. Винаги се казва така.
Така. Аз съжалявам, ако това изказано обиждам някой, не. Но нека да е ясно, че времената са толкова динамични, че ние сега в кратки срокове изпитваме на гърба си това, което поколенията назад изпитвали в рамките на един живот, ние го изпитваме в рамките на 1-2 години. Да. Но наистина имаме слушател, нека да го чуем. Добра нощ. Искам за бедността. Аз искам да видя държавата ми с посято жито на нечастните разделени земи и такова. Искам да видя цялата държава в жито и теки десетата, където беха с фермите, с крави и всичко. Е, това ще даде поскъпване на млекото, на месото, на всичко. Да, добре, благодаря ви. Абсолютно правилно е да ви кажа това, тази представа за страната, в която живеем, още повече, че наистина тук и почвата е плодородна и климата е благоприятен, но може би с това свое включване нашия слушател ни насочва и към нещо друго. Хората, които са поели на гърба си тежкото бреме, аз го наричам и карма, да управляват, трябва да знаят, че всяко тяхно действие и бездействие има рефлектира не само върху техния личен живот, но и върху живота на милиони. Съответно, отговорностите, които ще търпат те самите като личности в своето израстване и развитие, ще бъде хилядократна, милион пъти по-голяма, отколкото ние, които, взимайки своите решения, влияем само върху нас. Така е. Аз замислих, когато ти говореше за това неравно разпределение на благата и неравно развитие на технологиите. Така е, действително. Обаче не знам как би могло да се случи, как би могло да се създаде, как би могъл да се създаде, съгради един такъв свят, в който хората да се чувстват защитени, свят на справедливостта. Но това е съвършено друга тема, въпреки че... Друга тема, но той има касателство по отношение на софизма с това, че всеки от нас трябва да си дава сметка, че е ученик на този свят. Този, който си въобразява, че е дошъл тук да царува и да, да бъде господар на останалите, това е един тежък и погрешен урок и резултата рано или късно ще го застигне. Тук не говорим за някаква... Да, обаче иерархията е безмилостна. Тя съществува, винаги ще съществува и ще подрежда нещата в степени. Точно така. Така както образованието е в степени. Така. От първи до 12-ти клас. В този смисъл винаги ще има някой, който ще е над теб, над него ще има друг. Но нека да не забравяме, че имането е свързано с много отговорности. Не бива да гледаме в това някой, че има повече. Да, той има повече, но ние не знаем с цената на какво и за сметка на какво го има. Въпросът е така, човек както да разбира първокласника... своята иерархична позиция. Това искам да кажа. Когато един първокласник отива с едно букварче в училище, той не бива да наднича какво носи осмокласника и 12-класника, защото дори акъла няма да го побере какво е това, което учи. Да не му завижда за неговата самостоятелност или форма на часовете, в които се провеждат неговите занимания. Всеки да, но осмокласника не трябва да пляска и да потискаш. Съответно, пък той от своя страна не бива да неглижира това, което учи първокласника, защото това е неговия път, това е неговия урок. Или за да още по-ясно, ние сами избираме какво да учим, идвайки на този свят. Ако някой иска да учи език, а друг иска да учи рисуване, то не бива след това, когато си започнал да усвояваш тези знания, ти да гледаш какво прави други, да кажеш, ами неговото е по-лесно, моето е по-трудно. Въпрос на избор е всъщност. Да, и също така стремежа към власт и подчиняване на другите, което ни е зададено просто в природата. И пак не бива да бъркаме примирението с смирението и това, да, че да признаваш, че някой има власт, защото това е следствие на негови... Ти смяташ, че някой може да има власт над мене само и единствено, но ако аз позволя така. Другото е невъзможно. Невъзможно е. Невъзможно, искам да кажа, че властта, каквато и да е, тя трябва да бъде призната, че е следствие на положени усилия. Тя не е просто по някакъв начин така, като от тотото дадена на някой. Но това е едно и в същото време нашата отговорност, като така хора, които търпим решенията на тази власт.
когато нещо на нас не ни харесва, ние трябва да реагираме. Тази година, според мен, е една от светлите години в историята на България, защото, ако си спомнеш преди месеци какво се случи на Орлов мост, хиляди, близо 10 000 човека излязаха на улицата, за да защитят не себе си, а да защитят природата. Защото осъзнаха, че ако не ние, кой друг ще се погрижи за нашето бъдеще и за бъдещето на поколенията след нас? Това беше най-яркия израз на свободолюбие и отговорност. И в този ред на мисли няма как да не се подразни от поредното нелепо изказване на Мирослав Найденов, най-неадекватният министър в този кабинет, който се опита да неглижира протестите на Орлов мост в едно свое изказване по повод зимния сезон на Витоша. Аз не знам какво трябва още да каже този човек, за да даде ясен знак на тези, които го крепат там, че той не е за този пост. Каквото и да каже, ще бъде на този пост, докато от Европа не се обадят. Да, защото много хора все повече казват, не вярвам в София, но вярвам в Брюксел, да. Което е тъжно. Добре, нека да послушаме още малко музика. Остават 15 минути, уважаеми слушатели. Ако имате въпроси към Стилиян Иванов, сега е момент. Режисьорът Стилиян Иванов е в студиото на Нощен хоризонт, автор на една огромна поредица документални филми, но конкретният случай по повод последния си филм «Дървишите, мистиците на изтока». Стигнахме до любовта, същността на тази философия, но имаме слушател, нека първо да чуем него. Добра нощ! Добър вечер! Добре, да. Чух го този господин Иванов, че каза накрая някои думи, които аз ги запомних и иска да кажа, че има негативни неща в това правителство. Няма по-работещо правителство последните, мога да кажа, 60 години. Няма по-некомпетентен министър от Найденов и това, ако вие следите отблизо... Аз не искам да водим този спор. Няма нищо общо с темата, която водим в момента. Това беше просто под този цитат или този пример подкрепеше една определена теза. Ако по тезата говорите за природата именно, и защита... Част от българския народ се е посъбудил и се е научил, че трябва, излизайки на улицата, да устоява ценностите, в които вярва, а не е така, мърморейки за този и онзи господин, анонимно да дрънка каквото му дойде. Не е с лицата си, с краката си и с ръцете си да отиде някъде и да каже, аз съм съгласен с това или съответно аз не съм съгласен. Така, имаме ли слушател? Още един, добра нощ. Да, госпожо Георгиева, болката на... Вие се обадихте вече. Имате право по един път да се обаждате в нощта. Благодаря, защото все пак и други хора трябва да бъдат включени. Добра нощ. Добра нощ. И на вас, госпожо Иванова, и на... Георгиева. Да, Георгиева, и на господин Иванов. Да. Много приказва. Еми да. И много хубаво приказва. И много истини каза. Не знам, това е възвишение на духа, много голямо възвишение на духа, за което говори той. Само ще ви кажа сега, за един случай аз съм лутеанбълско, макар че мразя църквата, мразя и поповите, но познавам един поп, който беше щастлив и който обичаше всичките. Църквата беше до нашата къща. Чувате ми добре, вали? Да, чуваме ви. Църквата беше до нашата къща и те са католици. Католиците не създават семейства. Той е бил гонен в затворите и лежал. И в нашето скромно селце този човек живееше щастливо. Няма коли, няма апартаменти. И една малка къщурка до църквата. Ходеше, помагаше на хората. Сега се спомням, аз бях пашпалдък. Пашпалдък, малък. Идваше на френски ми учеше. Ма такава любов създаваше на хората, а всеки отстрани предполага, че е казал този Дърдорко, Барборко, но той не се интересуваше от това. Той даваше от себе си. Всичко даваше от себе си.
И той е бил щастлив, истински щастлив, но познавам само този човек. Всички други, които ги познавам, са материалисти, както каза господина, материалисти. Консуматори. Хора, които ни е наситни за материалното. Духовното в нашата България не съществува. За съжаление. За някакъв поп. Аз казвам, не вярвам, днес ги слушал правилното. Аз казвам, не вярвам в Бога, вярвам в църквата. Кой това? Вярвам в църквата, защото ще отиди сам, се напълни джоба и кара Мерседеси, разни коли. Такива трябва да бъдат избесени. Избесени на чак първото дърво. Чак до такива крайности, не, но... И ги бесиш. Чак, не, по-голямото крайно наказание за нашата църква е отказа на хората да следват правилата, установени от нея. Благодаря ви, че се обадихте. Стилиан, аз оставих... Имам една тема за духовните водачи. Остана много малко време до 2 часа след полунощ. А ако останеш поне 15 минути след това... Духовните водачи, по принцип, нали, не става дума за само за българските, какъвто е Руми, какъвто е Христос, какъвто е Буда, какво дават на човечеството. Каквито разни институции се опитват да ги вземат към себе си, да почнат да говорят от тяхно име, да правят неща да в тяхно име. Да спекулират или да ги противопоставят, което просто за мен най-ужасяващото. Да, защото за институциите, по принцип, е много страшно хората да получат просветлението и осъзнаването, че това, което казват такива духовни водачи, е заложено във всеки един от нас и всеки човек може да го открие в себе си и тогава ние все по-малко и по-малко ще се нуждаем от посредници с Бога, от посредници с духовното и разни такива институции стават излишни и вече те няма да могат да карат тези мерцедеси, да носят скъпи часовници, да се обличат гротескно в началото на 21 век. Да. С, какво има да говорим? Темата е, да, много е обширна, много голяма тема. Добре, ще продължим след 2 часа след полунощ. Благодаря ти, че прие да останеш още малко. Вие, уважаеми слушатели, останете. Темата продължава.